Земята не приема алчните. Веднъж селяните от едно село се оплакали на владиката Йоаники, че чорбаджията им е много лош. Грабел ги, вземал им дето има една дума за лъка от устата. Селяните се видели в чудо и изплакали с сълзи на очи. Ще погинем, владико, такъв алчен човек не сме виждали досега. Всичко ни взема, всичко. Владиката ги посъветвал да потърпят още мъничко, пък то Господ всичко вижда, ще го накаже. Дано по-скоро го стори, замолили се селяните. Ще, деца мои, аз ще се помоля за това, уверил ги владиката. Прибрали се обнадеждени селяните по бедните си каштурки. И виж ти чудо, на следващия ден камбаната забила на умряло, чорбаджията изедник бил починал. Селяните се кръстели трескаво, благодарели на Бога. Жените им коленичили пред иконите на света Богородица и устните им мълвели молитва след молитва. На другия ден, както става по селата, всички придружили покойника в последния му път към вечността. Отслужил попът за упокойна молитва и гробарите понечили да спуснат ковчега в гроба. И тогава се случило чудото. Земята отказала да приеме ковчега с алчния чорбаджия. Колко се мъчили да натикат ковчега в гроба, ама не може, не искал да влезе. Как ли не се опитвали да спуснат ковчега в земята? Изкопали втори гроб, но и в него ковчегът не искал да влезе. Чудели се селяните какво да направят, друг път подобно нещо не им се било случвало. И срам не срам, страх не страх, чорбаджийката върнала ковчега с мъжа си вкъщи. Държала го там и всеки ден над него плачела или в черквата се моляла да му прости Господ алчността и греховете и да позволи земята да приеме тялото му. Даже още няколко пъти пробвали да погребат ковчега с мъртвеца, но все не ставало. Земята не искала да го приема и това си е. Синът на чорбаджията нямал ни мира, ни сън. И как да ги има, като земята отхвърляла ковчега с мъртвия му баща? Срам, голям срам. Къде ли не ходил, кого ли не разпитвал, но никой не можел да му помогне. И тъй един ден разбрал, че неговите съселяни на времето са ходили при владиката да се оплакват от баща му. Значи владиката ще може да му помогне. И се запътил към него. Владико, 9 години минаха, а баща ми е още непогребан. Хайде да го опееш, та да си намери и той мястото в гробището. Грешник беше баща ти и алчен беше. Нямаше равен по алчност, затова и земята не го ще. Колкото и да е бил алчен, 9 години не стигат ли да ни срами, то още трябва да сме наказани, май вече си е изкупил греховете. Владиката помислил и решил да опее стария смъртник, та историята да намери своя край. И на другия ден го опял, но щом решили да спуснат ковчега в гроба, той се превърнал на прах и се пръснал наоколо. Земята пак не искала да го приеме. Други пък разправят, че чорбаджията не желаял да си отиде от този свят, не вярвал, че е умрял, и затова на тази земя си останал, а с него и алчността.